вечер на сите. Чест ми е и особено задоволство вечерва што сум дел од ова книжевна вечер и од промоцијата на новиот роман на Георги Господинов за Солниште во времето. Како е да се биде повторно помеѓу читателите тука во Скопје и другаде каде што патувате периодов, особено после застојот што го наметна пандемијата? Благодаря, добър вечер на всички. Най-късият отговор е убежище. Убежище, засолнище. Дори съм го научил на македонски. Благодаря ви, че сте тук. Това е най-важното за един писател. Писателят работи в самота и веднъж на 4 години, когато си напише книгата, излиза и вижда очите на читателите си. Да съм тук отново и да има толкова много хора е наистина за мен убежище. И нещо друго да кажа. Пътувах много този месец, бях на различни места в Европа. Това, което виждам, е, че във време на криза хората имат нужда да се събират в общност, да се събират, да са заедно един с друг и да си говорят дори за книги. И това е прекрасно, значи има надежда, има надежда. Романот за Солниште во времето излезе кон крајот на 2021 година во издание на Или, како дел од проектот Европска литература за чувување на солидарноста во заканувачки контексти во рамки на програмата Креативна Европа со поддршка на Министерството за култура на Република Северна Македонија. За да втасаме до За Солниште во времето, романот што вечерва не собра овде, Георги Господинов, нас на сцената и вас во олкав број. Предлагам да тргнеме по долг, обширен, но удобен и читлив пат. Тој трае многу страници, ама на него ништо не може да ни истрча пред очи. Или може, но нема премногу да не изненади, зашто однапред од предходните патувања и пишувања на Господинов, знаеме на кој пат, низ кој негов текст што може да ни истрча или претрча. Збор, реченица, приказна, туѓа или најнаша, лик ист, а различен, измислен од раскажувачот или раскажан од измислувачот. Дали приказната се измислува за да се раскаже или се раскажува за да се измисли? Е еквивалентно на она што Господинов го пишува за Гаустин, неговиот најамблематичен лик коавтор, книжевното му алтер его. Веќе не можам да се сетам, јас ли го измислив Гаустин или тој мене. Но промената на позициите на ликот и на раскажувачот во текстот е само една од важните карактеристики на ова раскошно книжевно писмо. Просто искам да кажа нещо, понеже чух за лицата и това много ми хареса, за тази смяна на първо лице, трето лице. Като малък винаги си вземах от библиотеката книги, които са написани в първо лице. По една проста причина, защото знаех, че героя накрая няма да умре. И това е много важно, докато разказваме историята, сме живи. Децата не са глупави, като избират книги, написани в първо лице. Никой не иска, или поне като дете аз не исках героите да умират в края на книгата. Може би и затова започнах да пиша, защото докато пиша една книга, някак си не е прилично да се умре. Сеќавањето има необично влијание врз нас. Истовремено не теши и не вознемирува. Го поврзува нашето лично минато и општата историја од која сме дел со нашата сегашност и со можноста да ја контролираме својата иднина. За Солниште во времето од Господинов е роман во кој се истражуваат овие карактеристики на сеќавањето. За Солниште во времето е исто така и роман кој навлегува длабоко во процесот на бришење на сеќавањето, попознато под поимот заборавање. За Солниште во времето, меѓу многу други нешта, е роман за минатото, за носталгијата, всушност за самиот концепт на времето. И за личните приказни и општествените промени, кои истовремено се фатени во бурите на времето и кои се обидуваат да најдат за солниште во и од времето. За Солниште во времето е токму таква книга, смела, во која падот на когнитивните способности на ликовите се среќава и се разминува со истата оваа состојба и кај раскажувачот, во која минатото и вика и шепоти на иднината,
во која абсурдноста се судира и коегзистира со реалноста, во која растот на национализмот е неколку пати пресретнат од следниве стихови од песната на Оден насловена 1 септември 1939. Мора да се сакаме или да умреме. Този последен ред от Оден, който цитира Калина и който ползвам в романа, мора да се сакаме или да умрем. Сигурно знаете, че Оден много се е чудил на този последен ред и постоянно го е зачертвал и го е сменял с един друг ред. Мора да се сакаме и да умрем. Но в крайна сметка аз харесвам повече този вариант, в който мора да се сакаме или да умрем, а нещата днес политически са стигнали до там. Скоро си мислих, че този ред може да мине и така. Мора поне да си приказваме или да умрем. Да си говорим, да си говорим. Има криза на говоренето и за това е, така пак да кажа, колко е приятно, че си говорим тази вечер по това време. Помалку коментирана страна од твориштвото на Господинов, а тоа е неговата научно-книжевна работа, која што ми се чини дека е исто така гориво во книжевноста. Последната студија, научна студија, го носи насловот во пукнатините на канонот. Таму пишува литературната историја исто така полна со приказни кои можеме да ги раскажеме. Ме интересира односот на веројатно на оно што е веројатно и оно што е веродостојно и во полето на книжевноста и во полето на научната работа. За мен литературата и науката не са различни неща. И двете ползват едно и също нещо – езикът. Няма без език нито наука, нито литература. Това първо. Още естествен роман, как е на македонски? Природен роман. Ако предполагам, сте го чели, там той е свързан с една наука, с естествената история, с биологията, но най-вече с естествената история, каквато я познаваме от древността. Следващия ми роман «Физика на тъгата» е свързан с атомната, с квантовата физика и едно от нещата, с които много се гордея и сега и тук ще се похваля, не е литературна награда, а след като излезе «Физика на тъгата», бях приет в Българското дружество на физиците. Да. Това е нещо, с което много се гордея. Физиците четат много внимателно. И знаете ли, за първи път след «Физика на тъгата», след като се срещнах по тяхна покана с много физици, истински физици, атомни физици, квантови физици, и аз много се притеснявах, защото си казах, те сега веднага ще ме хванат, че не разбирам от квантова физика. Те не ме хванаха, бяха много добри. За това, че и те не разбират. Да, но те се интересуваха от друго. Те казаха, за нас е много интересно да видим нашата наука от гледната точка на писател, защото това ни дава много идеи. Защото при мен квантовата физика е използвана и алегорически. А квантовата физика в момента е стигнала такова ниво, че тя е на границата с философията. И всяка идея, която ние можем да дадем от страната на литературата, ние можем да дадем на физиците, както и те на нас, в момента имаме точно тази, как се казва, конвергенция или сливане между физика и между литература. Всяко едно от двете полета може да е в помощ на другото. До там е стигнала науката. И разбира се, третия роман, който представяме тази вечер, «Времеубежище», е свързан с медицината, конкретно с деменцията, Алцхаймер, с болестите на мозъка. Трябваше да прочета доста неща, докато пишех романа. Предполагам, знаете, че това е болестта, която се развива най-бързо. Не е заради друго, а защото населението остарява прогресивно. Всички ние живеем по-дълго и цената, която плащаме, ще бъде това.
Доказано е, че всички над 85 години имат 50% вероятност да се срещнат с тази болест. Тази болест е значима. В момента има към 80 милиона страдащи тежко от Алцхаймер в света. Това е една държава голяма колкото Полша или Германия. 80 милиона. На всеки 3 секунди някой се разболява. Тоест това е сериозна болест. Това, което беше важно за мен, за романа, е дали пък няма и някакъв Алцхаймер на обществото, някакъв социален Алцхаймер. Дали ние съзнателно не започваме да забравяме някакви неща. И, както цитира и Калина в текста си, колкото повече забравяме, парадоксално, толкова повече живеем в миналото. Не като помним, а като забравяме. Защото паметта държи тази червена линия или този огън, който гори, и държи миналото в страни. И, както казва Галстин в романа, много е важно да не смесваме времена. Да затваряме добре вратата. Всеки има лично минало, има и колективно минало. Всеки от нас е влизал в мазето на миналото си. И това е нещо нормално и много човешко. Аз много обичам да се връщам назад. Хубаво е обаче, когато излизаме оттам и когато влизаме, да не заключваме вратата отвътре. Да оставаме вратата открехната, за да можем да се върнем. Защото проблемът с страдащите от Алцхаймер, истински страдащите, не просто забравящите като нас, е, че те не могат да се върнат обратно. Това е едното и това е допустимо, да слизаш в собственото си минало. Но когато някой политик се опита да вкара цял народ, цяло общество, цяла нация в мазето на подрума на миналото си, на минатото си, то тогава вече миналото става опасно. Затова написах този роман и да, тръгнах от отговора на въпроса за науките, но наистина и трите романа са свързани с три науки, но посланието беше това. Алцхаймера в случая беше и метафора. Каде е предизвикот кога се преведува Господинов со оглед на искуството со физика на тагата и време убежиште? Секојаш сум велел дека преводот наликува понекогаш и како брак. Значи има денови кога го зимаш, леле, супер, имам ентузијазам, ќе преведам денеска некои страници, друг ден ќе заглавиш некаде, не го разбираш зборот, не ја разбираш фразата, бараш помош, не ја добиваш веднаш, си имаш секој спид дајал професори и преведувачи кои што ќе ти помогнат, ти да се откажеш, да раскинеш, да треснеш се од земја и потоа на крајот од кога ќе ти се преведе книгата и ќе излезе и си викаш супер, сега славиме златна свадба, сребрена свадба. Се чувствуваш, значи, среќен. Многу е убаво кога се преведува Георги Господинов, затоа што многу повеќе се преведува содржината и не ги бараш зборовите во речник. По тоа ќе познаеш добар писател. Затоа што лошите писатели ги бараш цело време во речникот. Секој збор, што значи, како се преведува. Кај Георги Господинов го имаш оној другиот момент. Значи, читаш и си викаш, како бе мене не ми текна ова да го напишам. Вака. Како бе јас не бе вака. Супер. По тоа се знае. Фала ти многу. Понеже в романа става дума за един референдум за минало и там хората избират най-щастливото минало от 20 век. Ако трябва да ви питам вас за Македония или за вас лично, ако трябва да си изберете едно щастливо десетилетие от 20 век, в което да се върнете, кое би било? Това е десетилетието всъщност, което избират 80-те и някои 90-те, най-често избираните десетилетия в Европа. Основно от страните, които са от тази страна на стената. В романа България избира две времена, защото ние много трудно избираме едно нещо. Аз бих избрал две десетилетия. Едното би било десетилетието на 60-те, 1960-те, защото съм роден 68-ма и много бих искал да се върна в един следобед на 68-ма година. Просто един следобед. Не искам да се връщам в някакви революции. Пражката пролет, Париж,
или Белград също. Искам да се върна в един следобед на 68-ма, за да видя, как да кажа, да видя какво са усещали майка ми и баща ми през 68-ма. Миналото е много лична работа. Много лична работа. И също така бих се върнал или през 90-те. За моето поколение 90-те бяха много важно десетилетие. Бяхме на по 21. Помня, че през 89-та година, когато падна българския режим, 10 ноември, малко преди това ние бяхме на първия си митинг. И на този митинг, протест, аз бях на 21, както казах, с моите колеги от университета, вървяхме по улиците и си спомням ясно как ние не знаехме как се движи човек, който протестира. Защото до тогава ние бяхме само марширували. А маршируващия човек се движи по различен начин. И си спомням как, ето така, значи вървяхме някакси неловко и дигахме два пръста, но ги дигахме така и се оглеждахме. Ето този знак, нали, който обикновено по-късно се научихме, дойде по-късно. Страха беше още в тялото. И това е много важен спомен. Да си спомниш как тялото се освобождава от страха постепенно, как трябва да вървиш много, да протестираш, да вървиш, за да можеш спокойно да направиш този жест на свобода. Това бяха моите 2 десетилетия, 60-те и 90-те, но най-хубавият отговор на този въпрос го дава една героиня в Времеубежище. Тя казва: бих искал да съм на 12, в което и да е десетилетие. И това също е хубав, честен отговор. Георги Господинов запознат млада сила 94-та година по вече пламен война. И какво е неговото чувство от лапитариум, от сечката от лапитариум до солнечево време? Тук ни каже това негово изкуство, поет, романтисец, како натаму го чувства нещата с поезията? Веднага казвам, че аз продължавам да смятам себе си за такъв контрабандист на поезия в романа. Просто издателите обичат да публикуват романи и аз ги лъжа, че пиша романи, а пък всъщност това е една скрита поезия вътре. Винаги поезията остава винаги, аз, как да кажа, винаги си личи кога един роман е написан от някой, който е писал поезия или обича да чете поезия. По една проста причина си личи. Нашите романи са написани изречение по изречение. Искам да кажа, че всяко изречение е важно за писането на роман. Не просто да пишеш как героите се движат, какво става, кой е убиеца. Това не ме интересува, няма да откриете убиеца в моите романи. Но всяко изречение и ритъм би трябвало да е важно. Така, това е за поета. Лапидариум беше първата ми стихосбирка, първото ми идване в Македония за стружки вечери и после не ме поканиха повече. Не, само виртуално веднъж, добре. Но да, спомням си наизуст тази книга. Това е първата единствена книга, която помня наизуст, може би защото беше първа и защото вътре имаше много кратки тристишия. Едно от тях, например, се казваше Любов и беше такова: всяка нощ да сънуваш жената, до която лежиш. Да благодаря на Или, на Ненът и Игор, че преведоха почти всички книги, които съм написал, и това е нещо много хубаво, особено във време сега, като това, в което има напрежение. Благодаря на всички вас. Тук наистина, как да кажа, толкова сме близки, че имаме само два начина, както би казал Одан. Или да се мразим, или да се обичаме. Айде да изберем втория.